Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Днес ще говорим за силата на природата и тайните на билките. Как те могат да ни помогнат да бъдем по-здрави, по-спокойни и по-близо до естествения ритъм на живота. Още от древни времена хората разчитали на природата за лечение и подкрепа. Билките не са магия, но когато се използват правилно, могат да имат силен ефект. Природата ни дава всичко необходимо: въздух, вода, храна и лечебни растения. Когато се откъснем от нея, често губим баланса си. Билките ни помагат да се върнем към този баланс по естествен начин. Като например лайката, ментата, жълтият картарион. Помагат за стрес, помагат за депресия, за неспокоен сън, подобрява съня, дават и по-добра енергия. Храносмилането също помагат. Жълтият кантарион също е известно за депресивни епизоди, гинекологични проблеми, също така пречистване и на емоциите и така нататък. Значи, как да ги използваме? Знаете, че повечето от тях се варят като чай или запарват се. Примерно една лъжичка от сушените листа или две и ги запарвате с 300 мл вода. Оставяйте ги от 3 до 5 минути да престоят и си ги пиете. Може 3 пъти на ден да пиете по една чашка. Но ако не ги познавате, да си ги наберете сами и да си ги сушите, най-добре да си ги купите от билкова аптека, да сте сигурни. Природата е наш съюзник. Колкото повече я познаваме, толкова по-добре може да се грижим за себе си. Малките стъпки като чаша билков чай могат да направят голема разлика. В това видео ще говорим за силата на природата и тайните на билките. Ще научиш как някои билки могат да помогнат за спокойствие, стрес, баланс и за много останали проблеми със здравето. Тя е наш съюзник, наш помощник. Важно е да я опознаваме и използваме с уважение. Видеото е подходящо за всеки, който се интересува от природен начин на живот и народна медицина. И ако видеото ви беше полезно, абонирайте се за канала, харесайте и споделяйте. Благодаря ви, че гледате. Значи за билки мога да ви кажа, те са сила на природа, те са природно лечение, те са народна медицина, здраве, природен баланс, алтернатива медицина, духовно здраве и така нататък. Благодаря ви, че бяхте днес с мен. Искам да ви споделя за дафиновия лист. Много хора правят от него ритуали също за пречистване на дома. Взимат едно-две от листенцата, запалват ги и опушват къщата с тях. Така се пречиства от негативни смущения, от духове, от мръсотия, от всичко ненужно. Освен това, ако си сложиш едно листче дафинов лист в портмонето, също предизвиква да имаш повече пари. Той също се ползва в кулинарнията, в много от ястията, които си готвиме вкъщи. Всеки има дафинов лист вкъщи. Той е от най-древните силни билки, използване за античността.
Освен като подправка, той има и лечебни свойства, като често подценяваме. Дафиновия лист подпомага храносмилането, намалява подуването и действа успокояващо на организма. Известен е и с това, че подпомага имунната система. Чай от дафинов лист се използва при настинки, умора и напрежение. Той има пречистващо действие и носи усещане за лекота. 2-3 сухи листенца, 300-400 мл гореща вода, запарвате за 10 минути. Пие се по една чаша на ден, не повече. Не се прекалява с тази билка, особено при бременни жени. С тази билка трябва да има умереност. Една чаша на ден, не повече.